Корекция на червен пигмент без лазер. 3. Супер е. Да, много хубаво. Целта беше да заличим червения пигмент, достигащ навътре в междувеждието, извън рамките на златното сечение и естествената анатомия на лицето. В подобни случаи корекцията изисква изключително прецизна работа, защото старият цвят не може просто да бъде покрит, а трябва да бъде неутрализиран и балансиран с правилна комбинация от техники и нюанси. За корекцията бяха използвани различни похвати в рисуването с цел да върнем правилната позиция на вежите според лицевите пропорции, да се добави фин хеър строк и камуфлаж там, където е нужно, за да се възстанови естествената форма и позиция на веждите. В резултат виждаме цялостен лифтинг на лицето благодарение на новата позиция на веждите, без тежки тъмни блокове. Новата форма придава по-младежки и елегантен вид. Корекцията е изключително трайна и повторена с ретуш издържа успешно много години напред. Оздравялата визия след месец ще бъде още по-мека и натурална след пълно възстановяване. Следете ни за крайният резултат.